Здравейте солдати, аз съм Валенти Кей и отново играем Space Marine Multiplayer. След двете загуби, които направихме в предишното видео, да видим този път дали ще успеем да измъкнем някоя победа от другия отбор или ще продължим да правим някакви груби лузинг стрикове. Tactical и ще игра с Loadout 2, което ще бъде смелта. Така че видим какво ще направим с мелтичката. Ето да видите как изглежда Space Marine-ката. Супер епик! Супер епик! Видим тук дали ще успеем да стигнем до тази част. Оп! И аз вземи там долу. Ето тук ще застанем така да видим дали ще може изненадаме някой в гръб. Докато този Devastator си върши работата отгоре. Може да го убия и да не успеем да си свършим работата, но... Добре, никой. Ей! Ей! What the fuck? What the fuck? Добре, това ми сипа по някакъв начин, по който и аз не разбрах, че ще става така. Но няма значение. Продължаваме. Хоп! Айде, мелтичката отблизо. Оп, още една мелтичка отблизо. Влезаме пак ние в играта, няма проблем. Тя че става, не съм играл доста отдавна с Tactical Marine-ката, особено с мелтата. Ми е малко weird. Да видим това, дали мога го изебеме в гърба. Лемазнос Incarnate. Две бързи дръпвания, цък-цък и аре завидае. Белтичката, човек. Белтичката. О, само вземем пончето да може да ми се свърши работа, знаем, че... Оп, готово. Добре. What? No, I have issues. Не! Прекалено голяма база, се опитах да направи, не можах. В гърба ме баха. Добре. Продължаваме. Трите поинта сме ги взели току-що, така че доста по-добре се развива от предишното видео, в което ни кикеслеха. В смисъл, доста красиви настанаха тук киловете с мелтата. One shot, one kill, естествено. Все пак е мелта. Така че, който иска да си вземе тази игра, взимайте, за да му играем мултиплеер. Заедно пускаме скайпчето и правим бати яките игри. Мисля, играта наистина си заслужава, според мен е наистина супер свежа. И да. Това е белтата. Когато си прекалено далече, не стават нещата. Армори. Я пробваме с болтърчето малко сега да разнообразиме. Сега сме с болтъра, с Kraken Bolts. Трябва малко повече да се натисне с него, за да могат да станат нещата както трябва, но това нас не ни плаши по никакъв начин. Я видим през центъра дали мога да съпортаме нашето момчето от десна страна, защото мисля, че оттам ги пъшват. Оп, някакви мелти виждам. Да. И то вражески. Майко. Трябва да не се приближаваме прекалено много. Ха-ха. Себе! Не съм убеден какво стана. Взехме го. Death from below. Това е било точно като е скочил, разбираш, и сме го взели. Взели сме го точно когато е бил скочил. За съжаление няма прицелване, момчета. Да, малко кофти е, знам. Неприятно, но това е си човеча. Хоп, добре, презареждаме. Не го видях с големия топузлик. Да направим още една с болтърчето.
Трябва да се направи още един лоудът, за да сложи и Stormbolter, защото е доста свежарски между другото като Stormbolter, но ще го направим другата игра. Оп, и бихме. Fuck yeah! Fuck yeah! That's how we do it, boys! Оп, 8 кила, 4-1 сизнато, 1100 и нещо точки. Перфектни сме. Перфектни сме. Видим сега на коя карта ще ни пусне този път. На Базилика. Базиликата между другото е Close Quarter, така че ще бъде доста свежа. Customizer, че само си направя едно бързо лоудаутче с Stormbolter, защото отдавна не съм играл с него. Сега пускам за първи път играта, между другото, като играя заедно. Миналото клипче и това клипче, така че едно след друго ги правя. Така че горе-долу същата работа. Tactical 3, Primary Weapon, Stormbolter, Secondary Weapon, Blind Grenades, Commotion, Frag Grenades, Primary Perk, Rapid Reload, ще сложим на болтера, на Stormbolter. И то друго, какво мога да сложим, аз май много не съм цъкал с него. Tactical Redoubt, Armor. Regeneration Rate, добре. Аре, така ще пробвам. Също Regeneration Rate не ми трябваше малко още време, за да мога да си избера какво точно да сложа. Но нищо. Аре, правим следващата игра. Да мога раздадеме. Също мога тук с Devastator да пусна малко да видя как беше. Ще не си спомня с Devastator Havok. Ще пуснем с Havok. О, майка. Цък, цък, цък. In the name of chaos. Как се сижваше обаче, не си спомням между другото. Shift. Ще си изхвърля гранатата, майка му стара. Забравил съм бога ми как се сиджва. Добре, това е малко гредарско. И тук има асалти, което е смърт по принцип за мене. Oooo! Heavy bolter, baby! И ме взеха. Факът не мога да се сета как беше. И аз само секунда. Зонто. Не, чакай, къде са? Combat Controls. Да. Не ми трябва такива. Не такива Combat Controls. Fuck. Execution. Какъв топата Execution по кога пък ще си правиш, разбираш в това. Нищо факт. Ара, продължаваме. Отзад ли ме помпи някой, Отзад ме помпил. Ти да видиш. Бе, естествено, че Богор, беше се извадето. О, да! Съжалявам, че малко мъква, обаче се съсредоточавам супер много, като игра с Devastator. Много ме кефи да пълна по такъв друг начин.
Кой свалиха, бе? Чай, че по фланка ни почнаха да ни пълнат, което не е кул никога. Те са взели всички 3 точки, бе! Фак! Не можах... Део! Никакъв шанс. Никакъв шанс, да. Гледам това нашия раптор седи от другата страна и си чеше бъдите такова. Да се взема хелп на нещо да направи. Бах ти типажа, да. Ох, ще напълна. Тука ли се криш още, бе? Ненте. Ох, майко. Естествено. Лепи ми едно бързо. Фраг граната ми мята, като съм се сиджал и ми лепи с плазма пистол един заряд върху мене. И ме взривява. Не, то така пари си го прави много точно, си го прави човек и дете, че нашата нещо. Аз хубаво съпортвам такова, обаче няма никой от нашите, които да е пъшал някакви позиции да направиш. Което е големия факт с момента. Чава бе да е посиджа, бе, тук дали. Нека малко да изкине. Добре! Прекалено много концентрейт фарми вкарах. Но нищо, пак беше добре, смисъл. 5 кила сме си направили като пичове, държим се позицията в базата. Така че е много добре. Това, което съм направил, за съжаление, водът ни абсолютно зверски. Прекалено много пускат рапторите, асалтите да ни пъшват, това ни е бава много. Добре, тук става между другото, успяхме да се преснем с Лаския, който е снайпер. Така че е доста добре това, което се случи. Да, и същата тактика. Не мога без спасат. Двама не мога без спасат, заклевам се. Няма как да стане. Взимате го в момента, не мога да разбера. Да? Гледай. Ходи го в ланкни, не стой до мене, бе. Те. Това се едно игра с 8 годишни, сериозно. Седи до мене и гледа. Ела още да мога с градата, като е бетне смисъл да ни почерпи. Гледай, сега ще седат тук, само ти всичко ще седи тук. Те почерпа, бе, бършо. Добре, тук успяхме да ги се преснем. Там сме го взели. Добре. Да се придвижиме напред за повече close range support на нашите приятели от тази страна. Въпреки според мен фейлнаха отдясно, фейлнаха много. Тук според мен само вражи, но ако се успеем да се промъкнем, от тук е така. Ще успее, бе, така да се стане и да почерпи, бе. Добро флангче направихме. Кой стреля тук по този грозен начин? Аз не мога да разбера. Да. More please. Нищо, беше си доста стабилна игра между другото. Докато се сетва обаче как се сиджвам с Ара. Не знам защо не се сетих, че с Ар трябва да се сиджвам, при положение, че това е за презареждането. Той няма презареждане, така че fucking cool. 4-3-1. Техни отбор имаш само една единствена, имахме една четворка, една тройка.
7-6. Сталионката. Да, бе, добре. Смисъл, добре беше. Бриджа, леле, колко харесвам Бриджа да го играя. Там много яка карта. Много ме кефи. Супер яката карта. Супер яката. И то, за да няма проблеми. И продължаваме с fucking action, бейбе. Бейбе. Много добра. Също ми какво ще направя? Всъщност. Я само да видя къстомайзера пак. Докато тия време си влезна пак къстомайзера. Мисля, че трябва да си оправя. Да. Secondary парка нещо не ми е хареса. Reduce time before returning bottle. Не. Goddammit! Всеки път сещам да краде, мога да си чета, да си избера хубавото. Нищо. Ара видим сега какво ще направим, от кой ще ни пусне, дали сме пак Kills или ще бъдем Space Marine. За кой ще бъде днес нашият глас и кой ще бием? Едно хубавичко. Какво сме? Space Marine! Space Marines! Advance! Какво ще играем? Ара ще играем на... Stormbolter. Because fuck yeah. Ето тук от тази дясна страна отиват обикновено снайперите. Някой вече взима тяхното А. Това, което ще отидем и ние да направим много бързо, да се успеем да вземем бъто. Ще видим колко ще успеем. Е така от тази страна ще гледаме. Да не дойдат, защото имам грубото усещане, че някой ще се опита от тук да дойде. О, майко! Бях забравил! Всичките са снайпери играят вече, тук е странно. Преди имаше някакви, които играеха с снайпери, но не чак толкова много. Окей, шанс. Ля. Дали ще се качи? Не. Ля. Добре. Там има един, който седи и чакали. Метнем една заигравка бърза. Добре. Че тук имаше едно подземие, между другото. Добре. Stormbolt работи с това, представяш терминатората на гърчетка. Че малко на long range не е точно това, което трябва да бъде. Че малко ретрит да направим, защото мисля, че нашите позиции се разтеглиха, което ще значи, че по-добре да удариме едно бързо ретритче. О, колега! Всичко наред ли е? Добре. Я видим от тази страна какво става. Чут се грубите изстрели на болтъра. Тук долу мисля, че 100% някой е дошъл. Не, тук са наши. Има един плазма девастейтър. О, майко! О, майко! Ей, не успяхме да го убием едно време. Опитахме се очета да си Possess Bolter. Това трябва да си го отключим между другото с DLC, защото Possess Bolter звучи more than cool. Let's go rock and roll, baby. Две позиции държиме центъра и нашата база, което е напълно достатъчно по принцип, но нали винаги се стремиме за още. Я да метнем една граната, да видим дали ще мога да почерпим някой. Никой не убихме.
Добре, поне регена беше много бърз, което между другото не е чак толкова лошо като умение това. Не беше чак толкова лошо. Това беше голямо. Това беше голямо. Фак. Плазмата. Плазма кеда. Ама аз ще се пусна с плазма кеда, за да ви покажа как стават нещата на тези ученци, защото нещо много знаят да говорят и да правят с тези плазма кеда. Още малко да пъшнем. И аз слезна аз долу да ги планкна през подземието. И без това тук е малко по-close combat, така че окей. Трябва да се промъкнем по мазния начин. Повика мазе. Ще почва да презарежда в копалето. Трябваше да влезе да е close combat. Това пак с позес болтера. Как ми сипа, разбираш? Schnell! Run, Space Marine! Go into the fray of battle and deliver them from their sins. Whatever that means. Whatever! Тук да не би да съм влезна на някакви техни. Oh no, you don't. Oh no, you don't. Stormbolter, baby. Stormbolter. Тук кой е? Ще ме убие! Ще ме убие! Добре. Ходя го обидаше, така че сме окей. Респаунваме и продължаваме момчета. Асист! Естествено! Още един асист! Това са те, които ние ги бяхме наляли зверски. 25, значи то почти сме го убили. 15 по-малко сме го направили. Денич, обаче другия значи сме го убили се сипали. Щом ни даде толкова много. Ха-ха! Heavy Bolter, бебе! Ти лут ли се? Скара бе къл. Ти лут ли си? Скара ми къл. Ау, снайпери, чудеси. No. Thank you. Ячата видях аз. И още един раптор отгоре на то. Но victory for the Imperium of Man. Woo! Добре, доволен съм. Стана готина игра. System now under military command.